Първият европейски кампус на топ британски университет е вече тук. The University of York Europe Campus City College. Учи в София. Британски бакалавърски и магистърски програми на световно ниво в партньорство с Нов български университет. Водеща международна екзекутив MBA програма с двойна диплома от престижния University в Страсбург. City College University of York Europe Campus. Кандидатствай сега. Обади се на 02961 6263.